Най-честото подобрение, което предлагаме през последните години, е добавяне на Android функционалност в автомобила. Производителите на aftermarket продукти стават все по-изобретателни и вече се предлагат качествени решения и за премиум автомобили като Mercedes и BMW. Фабричните навигационни системи и на двете марки се приличат по това, че имат отделен дисплей, който е свързан с останалите модули посредством кабел. Чрез специализиран заместител на фабричния дисплей имаме възможност да запазим всички налични менюта, както и да добавим Android функционално с тачскрин управление. В следващите няколко минути ще ви покажем три инсталации в Mercedes GLX166, BMW F01 и BMW F07. Да започваме работа! Намираме се в Mercedes GLX166. В този автомобил подменихме фабричния 7-инчов дисплей с нов по-голям 9-инчов дисплей с тачскрин управление и Android операционна система. В момента виждаме менюто на фабричната NTG 4.5 система. При еднократно натискане на дисплея се активира Android софтуера. Имаме бързи икони за навигация, музика, телефон, видео, тук имаме достъп до всички апликации, които са инсталирани на монитора. Phone Link ни позволява безжично копиране на дисплея на всеки смартфон върху дисплея на автомобила. Дашборд е виртуален километраж. Имаме опция да сменяме цветовете на километража. А тук са всички апликации, които са инсталирани. Намираме се в BMW 5 серия GT 2015 година. Сега ще ви направим и кратка демонстрация как работи. Виждаме фабричното меню. При еднократно натискане на дисплея се активира Android софтуера. Това ни дава достъп до най-популярните апликации като YouTube, Netflix, интернет, телевизия и съответно USB вход с възможност за възпроизвеждане на аудио и видео файлове. Това е първоначалното меню на Android софтуера. Моделът е с 10.25 инча капацитивен тачскрин дисплей. Имаме виртуален километраж. Може да го променяме в различни спортния му режим. С бутона Back от джойстика долу се връщаме в стандартното меню. Google карти с пълно покритие на България и Европа. Гласови.
Намираме се в BMW 7 серия F01. В момента виждаме фабричната картина на BMW. За да преминем на Android меню, имаме две възможности. Едното е задържане на бутон меню от iDrive джойстика за няколко секунди. Другото е еднократно натискане на дисплея на автомобила. Тук виждаме всички бързи икони на Android софтуера. Имаме възможност за видеовъзпроизвеждане, вградена навигация, тя има гласови команди, покритие на цяла България и Европа, музикален плеер, браузър и тук има списък с всички възможни апликации. По желание могат да се инсталират допълнително YouTube, Bullsat апликация, Netflix или всяка друга апликация, която е съвместима с Android операционния софтуер. С течение на времето, този тип инсталации се превърнаха в едни от любимите ни. За сравнително кратко време, преобразяваме всяка една от тези навигационни системи, без да нарушаваме и кабел от фабричната инсталация. Благодарим за вниманието и очаквайте още интересни инсталации от процеса на нашата работа.